Бойко, казвам се Димитър Желязков, хората ми викат. Очите за тебе не съм неизвестен, защото много пъти са ме търсили твои хора за услуги, особено по време на избори. Идвали сте с предложения да ви дам всичко безвъзмездно, защото така било правилно, и сте си тръгвали всеки път с празни ръце, защото с политици аз не се разправям и винаги съм гледал да седя надалече от вашите схеми и политически игри. Бяхме се разбрали нещо с тебе в началото на твоето управление на България първия път и ти си получаваше всичко редовно, но явно реши, че можеш да ме наиграеш, като наредиш свои лични протежета в курорта Слънчев бряг и по молба на тогавашната шефка на МВР Румяна Бъчварова ми прочете присъдата – разстрелян. Само че аз оцелях за пореден път и пак обърках сметките на много от вас. Така стана и преди много време, когато едни други политици пак решиха да ме убиват. Тогава вместо мен загинаха други хора. Децата ми останаха без майка, но аз оцелях. Както знаеш сам, не дадох на никой от онези, на които ти служеше тогава, да завладее курорта Слънчев бряг. Напротив, курорта винаги е бил на другата част от така наречените силови групировки, защото такива бяха уговорките в началото. Уговорки, на които ти също може да си присъствал, понеже много хора твърдят, че си бил момчето за всичко на Маджо и Маргините в началото. Но честно да ти кажа, аз лично нямам спомен за тебе да си седял по масите с нас, може да си бил вънка до колите. Но на такива като теб, които седяха до колите тогава, никой не обръщаше внимание. Помня и времената, когато беше главен секретар на МВР Бойко. И знам много от нещата за какво и кой ги извърши, и всичко сочеше, че някой като теб много искаше да има война между групировките, за да може накрая да управлява еднолично. За тебе казват, че си проект на някакви хора на ДС, но всъщност като те гледам си проект само и единствено на себе си. Понеже ако беше малко мъж, поне нямаше да ходиш с 3 коли бодигардове, да се правиш на недостижим за всички. От какво се пазиш, Бойко, от сянката на Георги Илиев или тази на Илия Павлов? За тебе преди да станеш главен секретар на МВР всички знаеха, че си някакъв дребен рекетьор от Банкя. Но явно някой ти даде шанса да станеш нещо и после този някой се оказа в затвора в Амстердам. Нали се сещаш, че този някой не те е забравил? Както и много от онези, на които лично ти като шеф в МВР упражняваше рекет и искаше парите, а ако не ти отчитаха, им пръщаше направо варетите да ги стрелят понякога и с грънато мет. Сега ме държиш точно за това в Турция, да не би в делото срещу твоите момчета, които се опитаха да ни избият в Слънчев бряг, да не изскочат данни, че са свързани пряко с тебе и че поръчката за мен е дошла от твоите най-доверени. В Слънчев бряг се носят легенди, че в нощта на стрелбата срещу мен си бил в комплекса и си се готвил да празнуваш моята кончина и разчистването на пътя за завладяване на курорта от страна на вашата политическа партия, но ви пак не успяхте и сега явно, за да няма дело, аз ще гния в Турция, докато някой от твоята администрация не се убеди, че всички доказателства за дошлата от ваша страна поръчка не са почистени и изчезнали от съда. Прияна седмица, Бойко. Седмицата, която предстои, ще е много приятна за тебе, защото вече съм разказал за много от твоите зависимости на всичките ти приятелчета в турската прокуратура и се надявам те да ги покажат черно на бяло и пред медиите в България. Аз нямам какво да губя, Бойко, но за разлика от тебе винаги съм си решавал проблемите очи в очи с хората, не като тебе с номера и комедийни сценки, ползвайки прокуратурата. И нали помниш, вече няма какво и за какво да ти плаща никой, защото ти никога не спазваш уговорките. Димитър Желязков, Истанбул.